Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педовер. О, вау! От кога има поясчета? Това е толкова яко, погледнете го само. А защо косата ти е като перки на хеликоптер? Вау! О, перото! Не успях да реагирам толкова бързо. Тази коса ме омагиоса. Започнахме следващия рунд. Аз не съм педо, макар и да има 10 човека на кръст в сървъра. О, мале! Той маник ми изкара ангелите. Я да видим на това тук място дали има някой. Така, добре, има труп, което значи, че педо е минал тук. Да проверим насам. Ау, още един труп. Добре, всички улики водят до тази дупка. Педо е скочил насам. Така че няма шанс да бъде тук поне за момента. Ей, момиче, включи телевизора, искам да видя какво дават по новините. Извънредно по педо новините. Може да закупите своята педо тениска от линка долу в описанието, а използвайки промокода пакта ще получите 10% отстъпка. О, педото! Ето го, бягайте! А в какво се ударих аз, бе? Каква тази стана? А да му се не види. Не! Трябваше да го прецакам, че падам на тук. Боже мили, защо? Как точно при педото отидох да му се не види? Газ, бързо! В противоположната посока! Няма и да танфам. Ай, лоша новина обаче. Той е по петите ми. Малчо! О, не, стамината ми свърши. Така. Не! Какъв е този късмет днес, бе? Ти си като атомна бомба в главата, бе, приятел. Педо в момента се снима с мен. Когато педо си иска снимка с теб. Подареч, приятел. Ще ме убиеш обаче. Добре, а сега нека бягаме. Той е готов. Всички рън. Педо, здрасти. И довиждане. Бързо, бягайте. Аз мога да си сменя скина, така че да не зная, че съм аз. Най-накрая аз да видя живо кюфтенце. Тези същества, когато и да ги гледам, са мъртви. О-оу! Да, и току-що умряха също. С богом, педи! Ще го изчакам от тук да му махна. Хело! Трябва да бъда внимателен насам. Не се знае откъде може да изкочи тази ужасна мечка, а остава малко време и до сега не съм оцелял цял рун, така че искам да го направя. О, педото! Този път няма да има прошка! Дали мога да го тролна за втори път, нека видим. Не успях! Да му се не види, а бях последният човек. Опитах се пак да се превъртя тук, обаче не ми се получи този път. The Shadow BG ми даде 910 точки, лов за теб, мен! И Infinity Black ми даде току-що още 500 лофи за теб, мен, макар и да си педото. Охо! Мале! Аз останах май последният жив. Да му се не види. Този път трябва да бъда по-внимателен. Бягай! Бягаме! Да се опитам ли този път да го прецакам? Пак не се получи! Кога ти, тъпа игра, ще ме пуснеш, педо? Има 10 човека и аз не съм бил все още. Ох! Вижте го как ходи това руско човече. Матрешка такава. Ооо, всички! Всички бягайте! Мале! Зад мен ли? Нямам идея. Трима човека мисля, че умряха. Ай, не направих джъмпа. Ужас. Наташа, здрасти. Само аз и ти останахме. Ето го, педото. Този път дали ще успея да го прецакам? Да видим. Така, рън насам. И много е важно да не види на къде тръгвам. Опаля. Тъпа Наташа! Бързо! Бързо!
Ами добре. Аз успях да се измъкна. Тя и педото останаха вътре и все още не са излезнали. Ще ги чакам. Опа. Ами Наташа няма и да успее. Ето го и педото. Аз веднага се втурвам към възможно най-тъпото място. А именно отново там. Я да видим. Ще се усети ли педо на къде съм отишъл. Стамина, презареди се бързо. Добре, педото се усети. Тук обаче май не трябваше да се спирам. О, не! Нямам стамина! Нямам стамина! Нямам думи. Играта просто не иска да бъда педо. Този пич каза, че е кресло. Добре, значи мога да си посена върху теб. Найс! Това мина като багер през нас. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Като цяло късмета ми беше ей такъв. Само веднъж успях да прецакам педо, но поне се получи много добре. Ако клипът ви харесал, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!